Здравейте на всички, аз съм Теди и днес ще направим unboxing и ревю на Joyetech EVIC VTC Mini. Последните 2 седмици бях много заета и нямах никакво време да снимам, за което се извинявам. Преди да започнем, ще ви помоля да изгледате това кратко видео. Вместо обичайната информация, която пускам преди всеки клип, ще ви покажа друго кратко видео. Думите са на главния здравен инспектор на Република България. Ако трябва да направя преценка с цигарите, цигарата е десетки, стотици пъти по-вредна от електронната цигара, защото основните вещества, които вредят... Абсолютно. Сигурен ли сте? Сигурен съм, защото основните вещества, които вредят при тютюнопушене, липсват при електронната цигара. Това са всички видове катрани, много канцерогенни вещества, много микроелементи, които имат всъщност основното вредно действие. По различни данни, те са от няколко стотин до няколко хиляди. Имайте предвид, че когато говорим при горене на тютюна, тъй като освен това, което съдържат, високата температура води пък до промяна в тях и точно до отделянето на тези най-канцерогенни съставки. Така, да започнем с анбоксинга. Първо да разгледаме кутията. Виждаме надпис Firmware Upgradable и може да изберете между черно, бяло и светло-синьо. А това тук са и новите цветове, които излезнаха съвсем скоро и се предлагат в кит с новия танк на фирмата Tron S, както и с по-малкия му събрат Tron T. И двата атомайзера са със старите изпарители на Ego One и Ego One Mega, с които преди се предлагаха в кит, на които аз лично не съм голям фен. Преди време, за около месец, използвах по-големия EVIC VT, който вървеше в кит с Ego One Mega. Имаше проблеми с течове и изпарителите често се наводняваха и издаваха този гъргори звук, който ме вбесяваше и се налагаше често да разглабям и почиствам. Както виждате, нашият е черния модел, но преди да го разгледаме по-обстойно, да погледнем във втория отсек под мода. Отдолу имаме книжка за гаранцията, инструкции и USB кабел, който освен за зареждане служи и за апгрейд на софтуера. Ако си закупите кит модела, тук ще намерите и танк с 2 допълнителни изпарителя за температурния контрол никел и титан. Сега да пристъпим към интересната част и да разгледам изключително стилния Joyetech EVIC VTC Mini в черно. Мода е с 82 мм височина, 38,2 мм ширина и 22,2 мм дебелина. Изграден е от клас 304 закалена стомана и работи в диапазон от 1 до 60 вата и съпротивление от 0,05 до 1 Ом в температурен мод и от 0,15 до 3 Ома във ватов мод. Виждате Fire бутона, OLED дисплея, плюс и минус бутоните и USB вход за зареждане и апдейт. Отгоре виждаме 510 конектора, който е на пружина, което значи, че ще съвместим всички атомайзери на пазара. А отдолу тези малки дупчици са за приток на въздух към батерията, които ми се струват твърде малки, но очевидно си вършат добре работата. Капачето за батерията е на магнит и тук може да видите колко големи са магнитите в горната и долната част. Мода работи с една батерия 18650. Предварително си заредих моята 2800 мАч LG батерия и сега е време да я сложим. Време е да пуснем мода. Нужно е да натиснете Fire бутона 5 пъти. Вижте този невероятно красив и голям OLED дисплей. Според мен е най-добре изглеждащия на пазара в момента. Най-отгоре виждаме ватовете. Под тях са волтовете, съпротивлението и индикатор за батерията. Мода е 60 ватов, но точно тук идва и апдейт магията на Joyetech EVIC VTC Mini. За да апдейтнете мода е нужно да влезнете в сайта на Joyetech. Ще поставя линк в описанието. След това е нужно да отидете на Support или мястото, което съм оградила с червено. Оттам трябва да отидете на Software Download, което отново съм оградила. След това VT Software for Upgrading EVIC VTC Mini. И тук трябва да изберете Windows или Mac според това, което използвате. След което е нужно само да включите EVIC VTC Mini към компютъра си и да натиснете Update бутона. И след не повече от няколко секунди сте готови. Сега е нужно да пуснете мода отново с 5 натискания на Fire бутона. И магията е готова. Вече имате на разположение не 60, а 75 вата.
Както виждате, менюто на дисплея също се е променило. Отгоре виждаме ватовете, под тях са съпротивлението и амперите, под тях са волтовете, брояча и времето на дръпванията и най-отдолу е индикатора за батерията. Сега да проследим функциите на този прекрасен мод. Виждате Bypass мод, което значи, че ще може да ползвате устройството като механичен мод. Никел – температурен контрол, титан – температурен контрол и след апдейта закалена стомана – температурен контрол, който още не съм пробвала, но ще го направя съвсем скоро. Устройството е наистина едно от най-добре изглеждащите и най-функционалните на пазара и честно казано най-любимото ми до момента. Единственият проблем е едната 18650 батерия, която ще свършва доста бързо, особено ако изпарявате на големи ватове. За да изкарате цял ден, трябва да носите със себе си поне още една заредена батерия. Сега е време да вкараме този прекрасен мод в действие. Както вече казах, използвам мода вече няколко дни, за да се запозная с него и най-вече го ползвам в тази комбинация. Това е изключителният и от доста отдавна най-любимия ми iJust2 Tank. В него съм поставила кентал изпарител 0,3 ома и любимият ми Strawberry Milkshake. И сега ще го пробваме във ватов мод на 40 вата. Вау! Сами виждате парата, която ще получите на подобни ватове. Това е максимума, при който се чувствам комфортно. По-нагоре парата става доста гореща и наситена и няколко пъти имах драй хит. За съжаление нямам изпарители за температурен контрол в момента, но няколко дни използвам мода в комбинация с любимия ми SubTank Mini и новите никел изпарители на Kenger, които да отбележа са страхотни. Мода в комбинация с SubTank Mini се държеше прекрасно в температурен контрол. Това беше всичко от днешното ни видео в чест на Joyetech EVIC VTC Mini. Надявам се да ви е харесало и да ви е било полезно. Старах се да бъда максимално кратка, но ако имате въпроси относно мода, автомайзерите, които ползвахме или просто искате да спрете цигарите и се чудите кое устройство би било подходящо за вас, чувствайте се свободни да ги зададете в коментарите. Ще се радвам да отговоря на всеки. Също може да проверите форума на gigadrinks.com. Там ще намерите много полезна информация и отзивчиви хора, които сигурна съм ще ви помогнат на драго сърце. Може да намерите линка в описанието, а за следващия път съм ви приготвила ревю на най-обсъждания смог TF-V4. Ще се видим пак!